Господи, покажи ни великата си милост и щедрости, помогни ни отново да видим Светия Зографски манастир в неговата пълнота и сила. Нека духовните му богатства достигнат до нашата родина. Нека благословението на Света гора да освети земята ни. Нека светлината на православието да изгрее над родината ни в пълнота и да насити душите ни с правда. Помогни ни да възвърнем вярата си, както е било преди. Нека отново да се изправи народът ни. Нека отново придобие някогашните добродетели и да се утвърди в тях и да стане по-добър, отколкото е бил и в най-светлите си времена. Нека отново да си припомним Твоето забравено име, Господи Исусе Христе, Спасителю наш. Нека народът ни български отново да Те намери, да повярва и да заживее с Теб. Нека Ти отново да бъдеш наше упование, надежда, заветна цел, начало и край, пристан и убежище. Нека Твоята светлина отново да изгрее над изстрадалата ни земя. Ние имаме нужда от Теб, Господи. Ние сме в беда и погиваме в греховете си. Вдигни ни и ни просвети, изцели ни и ни спаси, както Ти знаеш. Дойди, Господи, и влез в живота ни. Амин. Да, дойди, Господи Иисусе. Амин.